Здравейте, във вторник на 3 ноември гледате Всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова и съм ваша компания във времето до 18 часа. Любопитни теми и гости предстоят в следващите близо 2 часа. Вижте какви са те. Във вторник във Всеки следобед с Криси ще видите как от нищо да си направим нещо. Нашето предложение днес в рубриката Ателие. Горещите новини от света на шоу-бизнеса представят Деси Жаблянова в рубриката Звездомания. Ще ви срещнем и с българите, които покориха най-голямото международно състезание по фитнес и бодибилдинг в Съединените щати – Биляна Йотовска и Слави Горанчовски. Какви са необходимите документи при продажба на моторно превозно средство и защо е важна нотариалната заверка на подписите? Отговорите в традиционната ни юридическа консултация. Може ли четенето на книги да бъде сладко и как една инициатива ще повишава интереса на децата към четенето? На финала на предаването ни гостува актьорът Димитър Бакалов, дни след премиерата на втория му авторски моноспектакъл «Преди и сега». От първо лице ще научим повече за новото представление. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Видяхте нашата страница в социалната мрежа Facebook, но отново искам да ви я покажа. Всеки следобед с Криси. Така ни откривате там. Ако имате желание да ни пишете, да коментирате темите в предаването и да предлагате такива, които са интересни за вас. Ако пък искате да ни напишете имейл, направете го на всекиследобед@kanal3.bg. Ако пък искате да ни се обадите с коментар по телефона, направете го на добре познатите ви ефирни телефони. От днес, вече във вторник, в рубриката ни Ателие ви показваме интересни идеи как да си направите от нищо нещо. Какво ще бъде нещото, което ще направим днес с Ивелина Кунчева, ще разберем сега от нея. Иве, здравей! Здравей, Криси! Включваме се на живо, където днес ще представим нашата рубрика Ателие, а за това сме поканили една прекрасна дама и за да бъдем актуални, нека да кажем, че това е новият кмет на Владая, нали така? Да, здравей! Приятно ми е много. Казвам се Таня и днес съм при вас, за да представя едно интересно колие от ципове. Ние те познаваме като една изключително креативна личност, но пък откъде дойде твоето влечение към политиката? Ами истината е, че още от дете си мечтая да бъда кмет и то точно на Владая. И в един момент така се случиха нещата, че разбрах по-рано, че ще има кметски избори. Имах възможност да се подготвя, да си представя своята програма за развитието на Владая. Усетих, че хората имат нужда вече от тази положителна промяна, която очаквам да настъпи. И съответно прецених, че това е моят момент, в който трябва да действам. Добре, какво си приготвила за днешната рубрика Ателие? Какво ще ни покажеш? Днес ще ви покажа едно колие, което се прави много лесно и за направото му се използват ципове, тъй като в момента нестандартните бижута са доста търсени и популярни. Реших, че това ще е една интересна тема и за зрителите, и още повече, че най-вероятно ще бъде много лесно да си го изготвят сами вкъщи и могат да използват различни цветови варианти. Какви са необходимите материали? Необходимите материали са ципове, като дължината на ципа може да бъде около 50 см. Това, което трябва да знаем е, че ципът, когато е метален, е по-твърд и с него се правят по-интересни форми. Още повече, че металът е акцент в бижутата и още повече ги разнообразява и вкарва една нотка екстравагантност. В случая аз съм подбрала два цвята, черно и бяло, тъй като това си е класическия вариант, може да се съчетава с много дрехи и съответно вече според въображението на хората те могат да подберат по техен вкус и циповете да бъдат цветни. За лятото бих препоръчала дори да се използват цветовете, които са неонови, защото стават още по-интересни като съчетание. Безспорно е така, това е вечната класика черно и бяло. Освен циповете, може би няколко кърфички? Да, няколко кърфички. Трябват ни конец, нали, според цвета на циповете, които сме избрали. Аз съм си подготвила и черен и бял. И ножица, с която да отстраним вече излишния конец. Хубаво е да има и шевна машина, защото по-бързо и по-лесно става самото наслагване на циповете, което ще видим в последствие, когато започна да работя.
И в общи линии това са материалите, които са необходими за направата на това колие и, разбира се, въображението на човека, който ще го изработи. И ако все пак нямаме шевна машина, можем ли да успеем да го направим? Разбира на ръка? Разбира се, можем да го направим на ръка, просто трябва циповете да се насложат един върху друг и да се зашият. Аз след малко ще ви покажа точно за какво става на въпрос. Ами добре, нека да започваме работа, за да видим реално стъпка по стъпка как да направим това красиво колие. Първото нещо, което трябва да направим, е да си подберем ципове. Ето, аз съм избрала, както казах вече, черен и бял. Разтваряме ги и, за да бъде по-интересно, може да използваме както като основа от един цвят, така може да съчетаем и два. Разделяме ги на двойки самите ципове. Ето, тези са различни. Така. И това, което следва да се направи, е да се насложат един върху друг. Започваме с белия, за да ни бъде по-лесно. Фиксираме с кърфички по цялата дължина на ципът. Както виждате, единия вариант е долната част на метала да не се вижда, но за да бъде по-интересен, е хубаво тя да си остане от вътрешната страна, като по този начин ще използваме много повече от металната страна на двете половинки цип. Поставим кърфичките. Кърфичките трябва да са по цялата дължина и от двете страни. Хубаво е, за да сте сигурни, че колието ви след това ще може да се закопчае, да си направите проверка, като водача на излишния на другия цип може да се махне, но може и да остане долу като допълнителен акцент. Ето, сега и от тази страна ги поставяме. Ти ни показваш вариант с два ципа. Можем ли да използваме и повече? Три, да. Четири? Колкото повече, толкова по-интересно. Разбира се, хубаво е да се ограничим някъде до 4 ципа, защото самото колие ще стане иначе прекалено дебело и по-тромаво в долната си част. Когато вече и двете половини са закърфичени, да използвам тази несъществуваща дума, може да проверим дали сме ги закопчали правилно по този начин и да знаем, че си имаме готова и закопчалка за колието. Не е необходимо да се пришива копче или да се търси от галантерията алтернативен вариант. След като сме си подбрали няколко цвята и сме ги зашили или на ръка, или на шевна машина, основата на колието ще изглежда по този начин. В общи линии виждате в случая, че аз съм използвала три ципа, които са подредени с наслагване един върху друг. Могат леко да се закопчаят. Може да коригираме по този начин дължината на колието, като тази страна остава отзад под косата, да речем, или на врата. И това, което правим сега, вече е да преминем към същината на създаването на формите от ципове. Ще се възползваме максимално от пластичността на металната част, като започнем да си правим различни формички. Може да навиваме, може да правим спирали, по всякакъв начин може да ги завиваме, така както на нас ни харесват. Когато си изберем някаква форма, просто я фиксираме с кърфица. Оп. Малко е твърдо. Затова е хубаво, когато се изминава на шевна машина ципът, да се внимава много къде минава самата игла, за да не се счупи. Затова може би и до голяма степен е по-лесно и на ръка да се направи. Завъртам. Преди да започнеш да изработваш едно такова бижу, представяш ли си го реално как ще изглежда в финалния му вариант или може би всичко се случва в процеса на работа? В интерес на истината, доста често си представим как ще изглежда в финалния вариант, но по време на работата имаш възможност да го премоделираш, защото виждаш
какво може да завъртиш и как да направиш нещата да изглеждат по-добре. В общи линии така се случва и с дрехите, които изработвам, и с бижутата. Затова хората казват, че творческия проект е безкраен. Винаги може да се отнеме или да се сложи нещо, за да се получи по-красив вариант. Безспорно е така. Ние сега продължаваме нашата работа. А ти, Криси, остани в студиото, където само след малко ще се включим отново, за да видиш докъде сме стигнали. Оставам в студиото, Иве. Вече посрещнах и Деси Жаблянова, която пък ще ни представи новините от българския и световен шоу-бизнес в рубриката Звездомания. Деси, здравей! Здравей, Криси! Много ми е приятно отново да сме заедно тук. И на мен също. Знам, че ще ми разкажеш за премиерата на последния филм за Джеймс Бонд, която се състоя в Лондон миналата седмица. Да, точно така. Небивалият интерес към това събитие продължава и до днес. Самата премиера трупа страшно много мнения, както в социалните мрежи, така и в медийното пространство. Продължава да се обсъжда дори очната линия на Кейт Мидълтън, защото много хора смятат, че тя била леко накриво, което всъщност я натъжава, но въпреки всичко продължава. Ще не вярвам, че тя се гримира самата и че тази критика... Си намерили косури, както преди време пък на Анджелина Джоли намериха косур, че пък под очите е много бяла. И правят грешки гримьорите, макар и на такива знаменитости. Какво искаме да кажем за този филм? За няколко дни, особено за уикенда, той натрупа 42 милиона паунда. Бюджет към приходите за това, за закупени билети. Страшен, но не бива интерес към филма. Имайки предвид, че само в Англия се излъчва към момента филма. Световната премиера в Щатите ще бъде този петък, както и в другите страни в Европа, включително и България. Но до този етап, една седмица, всичко се случва само в Лондон. Не бива интерес. Смята се, че дори най-вероятно, може би ще подобри рекорда на Skyfall, който през 2012 за отрицателно време натрупа приходи от 1 милиард. Интересът е голям, имайки предвид и, че Кейт и нейната половинка казаха, че филма наистина е добър. Едно такова мнение много се тачи в Англия. Хората много се вълнуват какво ще кажат те и ги вслушват. Съответно, гледаемостта, желанието да посетят този филм е изключително голямо в Лондон. Кадрите, които виждаме, са от официалната премиера. Между другото, улиците в този момент в Лондон, запълнени от хора от всякъде, с надеждата да зърнат някои от тези звезди, да усетят атмосферата, защото в Албърт Хол има 5000 места и има хора, които успяват да влезат на тази премиера, но всички останали, които искат да бъдат, са отвън и с нетърпение чака да се докоснат до тези звезди. Така че манията около този филм е доста, доста голяма. Към днешна дата се вълнуват страшно много. Каква ще бъде и премиерата в петък в Щатите, защото се очаква също така да бъде на високо достойно ниво. Сега няма да се излагат хората. И всичко, което се случи в Лондон, да се повтори и в Холивуд. Това е целта именно на този филм. Но хубавото е, че пък има такъв голям интерес. Както казахме за Кейт Мидълтън, която беше в една изключително небесно-синя рокля, имаше както позитивни, така и отрицателни мнения за това, за нейната поява. Много бе критикувана за грима и който според мен, не съм малко както зрителите ще видят, не се вижда. Ето тя пристига точно в този момент, се виждат кадрите. Нещо фрапантно нямаше, но пък и намериха косур. И за това, че не е била толкова смела в своята визия с тази рокля. Именно за това, два дена по-късно в Лондон на едно благотворително събитие, тя залага на една рокля, която е дълга, черна, но на много големи цветя, за да покаже, че може да бъде различна. Другото, на което акцентираха медиите, че с едни златни обувки, които ходи именно по този червен килим, тя всъщност ги ползва от 2012 година на много престижни събития, явно са и любими и въпреки, че може да си позволи каквото иска и когато си поиска да им носи каквото я на душа и сърце, тя залага именно на тези обувки. Може би пък се и на късмет. Със сигурност, ама и аз не мога да разбера наистина толкова сериозната критика към нея. Изключително земна и много естествена и чаровна, което е неприсъщо за кралските особи, които някак си изглеждат и се държат доста, доста студено. Аз много я харесвам лично, но... А също за старанието, което полага за това да бъде, пък наистина хората в Лондон, тя е етикет за тях. Гледат в нея и гледат да подражават на стил, на визия, на абсолютно всичко. И просто тя е някакъв техен идол. Но пък медиите са критични.
Така е. С какво друго продължаваме? Какви са другите новини? Да погледнем към България, към една певица. Тя се казва Ира, известна на много хора, но не на всички, защото младото поколение вече се промени. Младите хора харесват Криско, 100 кила, Михайла Филева и много други изпълнители. Но една певица от 90-те се завръща. Това е Ира. Виждате я тук, преди повече от 12 години, когато имаше активна кариера и хитови песни. Сега тя е решила, ето с новата и визията си, снимките, които в момента са на екрана ви, точно с тази нова визия, така ще изглежда Ира, която всъщност от утре може да слушате с най-новото и парче. То е малко като секунда време в този стил на Орлин песента. Пак се говори за малкото време, за шанса да имаме повече добри емоции, така че съвсем скоро от утре всички могат да се радват на завръщането на Ира след 12 години. Рисковано е след 12 години да се завърнеш. Въпреки това, визията, която видях от снимките, които си ни подготвила, е зашеметяваща и бих казала, че тя изглежда по-добре сега, 12 години по-късно, отколкото в зората на 90-те години. Абсолютно. Тя беше сменила своето амплуа, беше се превърнала в домакиня, в майка. Също така участваше в една книжарница, беше отдадена повече на други сфери, като правеше и бижута, но ето, че в момента отново решава, че мястото е на музикалната сцена. Явно, когато го носиш в сърцето си, със сигурност има желание да го покажеш отново. Затова след 12 години тя отново е на сцената. Ще видим какво ще се случи. Пожелаваме и успех. Не е лесно. А премиерата на новата и песен ще бъде само единствено в мрежите за споделяне на видеоклипове. Да, клипа още не е пуснат. Просто в следващите дни трябва да се появи в пълният си блясък. Песента ще бъде завъртяна по радиостанциите като начало и вече видеото постепенно ще започне с старт в социалните мрежи. Интернет пространството в момента е най-любимото за всички изпълнители. Именно първо там да промотират своя нов продукт, така да достигне до своите фенове по цял свят. Добре, и още новини от световния шоу-бизнес. С кого да продължим? С Джейн Фонда, изключителна дама, привлече вниманието на всички в Холивуд. Млади, красиви актриси, но всички сочат 77-годишната Джейн Фонда. Виждате в най-модерното към момента бяло, така се появи вчера на премиера на награди в Беверли Хилс. Там тя взима награда за поддържаща роля към филма Млад. Нормално, тя си глежда страхотно, но това, което вълнува абсолютно всички медии в момента, е това всъщност как може да изглежда една жена на 77 години. Класа, стил, дори за това, че е била достатъчно смела да покаже лека част от своето коремче с мрежа отгоре, колко е сексапилна, колко е поддържана, лъчезарна и усмихната. И така тя се превръща всъщност в бижуто на това събитие, това, че има актьори като Бенисио Дел Торо с Сикарио, който също взима награда и още много звезди, които получават вниманието, те някак остават на заден план, защото с появата си Джей Фонда просто се превръща в звездата на тази вечер, макар и с награда за поддържаща роля. Сега отделен е въпроса, колко точно е играла пластичната хирургия и всякакви други такива подмладителни процедури, но безспорно изглежда много добре и е и слаба, и чаровна, и излуча финес и стил, което е много важно наистина всички дами. Дори и доста по-младите могат да вземат пример от това. Дай Боже, всеки му на 77 години живот и здраве да изглежда така, бих казала. Еми да си го пожелаем, Деси. Абсолютно да си го пожелаем. И още новини, какво и друго още си ни новини, подготвя? Свързани с Брат Пит, аз със семейство брат Анджелина. Много ги следиш. Много си ги обичам и си ги следа изкъсо. Той направи пък една изключителна фотосесия за едно списание в магазин. Виждате в момента, тя е черно-бяла фотосесията. Актуални ли са тези снимки? Тези снимки са горещи, актуални, с ретровизия. Ама той изглежда много млад. Със сигурност тук е играла лека на места на фотошоп. Няма как да е все пак списание, изкуство, осветление. Всичко това може да се подреди така, че човек да изглежда по съвсем различен начин. Ето, ние правим едно сравнение с нашите снимки, че тази визия до някъде наистина наподобява до Робърт Редфорд, но до другата страна, тук 51-годишният брат Пит сега, като погледнем назад към 90-те, общо взето има сходство в визията му. Едно пресъздаване на ретро, казват е много секси, че му е новата визия. Въпрос на вкус, според мен. Това, което той казва, че
за списанието, че независимо през деня дали са ангажирани с кино, фотосесия, интервюта, когато той се прибере в къщи, той е просто един баща и един съпруг и това е най-хубавото време за него, защото тогава той се чувства просто човек и вниманието е насочено към близките му хора, а не към самият него. Има си голямо семейство човека, освен да му се радва и да е щастлив в него, това е най-важното, да цари любов и хармония. Абсолютно, да. Деси, аз ти благодаря много за днешната Звездомани, както винаги, изключително любопитни новини от български и световен шоу-бизнес. Благодаря и аз.